Здравейте, аз съм Христо от YouFleet. Днес ще ви покажем защо използването на зони за доставка не винаги е най-добрият подход при планирането на маршрути. В този пример имаме две фиксирани зони – зона север за Иван и зона юг за Георги. Изглежда подредено, изглежда равномерно, но днес зона север има 17 адреса, докато зона юг има 33 адреса, два пъти повече. Нека видим какво се случва при планирането с зони. Оптимизираме и Иван се прибира в края на деня, а Георги приключва още на обяд. Двама шофьора са на терен, но реално единият е претоварен, а другият е с неуплътнен график. Липсва ефективност. Ето тук виждаме как Иван минава на една пряка от адрес на Георги, но адресът не му е възложен, защото не е в неговата зона. Нека сега видим оптимизация без зони. Системата разпределя всички доставки като едно цяло. Всяка кола е натоварена балансирано. Минимално време, минимални километри, максимални резултати. С наша помощ, водещ дистрибутор на напитки в България премахна зоните и като резултат днес 23 буса вършат същата работа, както 25 буса преди въвеждането на YouFleet. Ако искате да видите как би изглеждало това във вашия бизнес, резервирайте среща с нас, за да разберете повече.